На редовно заседание Общинският съвет в Казанлък даде съгласието си Община Казанлък да кандидатства за безвъзмездна финансова помощ по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, нова дългосрочна грижа за възрастните и хората с увреждания етап 2, представяне на новите услуги по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Целта на процедурата е възрастни хора и хора с увреждания да бъдат изведени от специализираните институции и превенция на институционализацията на тези лица чрез предоставяне на социални услуги в общността за дневна и почасова грижа. Чрез изпълнение на процедурата ще бъде обезпечено предоставянето на новите услуги в общността, за които е изградена подходяща инфраструктура със средства по оперативна програма Региони в растеж. Всички дейности в тази сфера са изключително активни от страна на администрацията на кмета. И всички възможности, които предлага Законът за социално подпомагане, се използват, за да може да се покрият максимално много нужди на различни целеви групи на нашето общество. Като на нашата територия на Казанлъкската община има различни центрове, дневни центрове, както за деца, така и за възрастни хора, старчески домове. Включително имаме и такъв специализиран старчески дом или дом за пълнолетни лица с деменция. Важно е да отбележа, че този дом покрива и така приготява различни домуващи от цялата страна. За съжаление, броят на чакащите, за да бъдат домуващи в този дом, е много по-голям, отколкото капацитета на дома. През миналата година открихме ново крило на сградата към този дом за пълнолетните лица с деменция. Като всичко в тази сграда беше изключително на високо ниво, с всички изисквания на средата, за да може домуващите и ползващите на тази сграда да са адекватно позиционирани там. На този етап вече предстои, и всъщност ние за това подкрепихме, кандидатстване на Община Казанлък да открива на самата социална услуга, т.е. на дейността, която да се извършва в сградата, която вече е открита. Това е важно, защото първо Община Казанлък е конкретен бенефициент по тази програма, съответно финансирането е 100% и няма да има съфинансиране от общината, т.е. няма да се натоварва общинския бюджет. Второ, целта на тази услуга, на тези нови услуги в дома е извеждане на хората с увреждания и максимално близост до тяхната семейна среда, т.е. те да бъдат в семейна среда, а по часово в дневна форма да бъдат рехабилитирани или полагани различни други услуги, които ще бъдат предоставени в тази услуга. Именно поради важността на този проект и на тези дейности на всички от тези уязвими групи в обществото, няма как да не бъде подкрепено такова решение. Ние, като отговорни общински съветници и следвайки последователната политика на кмета на община Казанлък, подкрепихме това решение и вярвам, че ще бъде наистина в полза на домуващите. Съветниците дадоха съгласието си да бъде създадена и да функционира социална услуга Дневен център за подкрепа на деца с различни форми на деменция и техните семейства, който е с капацитет 40 потребители. Максималният размер на финансовата помощ е 401 000 лева, 100% безвъзмездна финансова помощ.